Господин Янкулов, вие сте в Ямбол, за да представите един нов метод, наречен семейни констелации. Да кажем на прост език, какво точно означава това? Думата семейни е достатъчно ясна. Думата констелации буквално означава съзвездие или струпване на небесни тела. Двете думи заедно често объркват хората и ги провокират и какво общо може да имат. Това, което е общо, е, че така както с звездите на небето имат точно определени места, точно определени конфигурации, по същия начин се оказва, че всеки един от нас в системата, в семейната система, която е малко по-широка система, която не включва само нашето семейство, но и поколения преди нас, всеки има точно определено място. И това е много... Това всъщност показва, че ние сме много свързани, много повече свързани, отколкото си мислим, че сме свързани с хората, които са в нашата семейна система. Ако ме питате по този начин, какво означава, какъв е метода, какво точно представлява този метод, това е съвременна, модерна психологическа работа, която е, да кажем, на 20-30 години. Това е системен подход, което означава, че той разглежда всички членове на системата, всички членове на семейството, като елементи на системата, които са много взаимно свързани. Тоест, ако нещо се промени, ако един от елементите в системата се промени, цялата система се променя. И освен това, както ви казвам, тази работа открива, тя работи, търси този тип връзки между елементите в системата, между членовете на семейството, които обикновено не се виждат на пръв поглед, не се виждат отвънка, когато ги гледаме. Казахте, че ще има обучения, групи. Този метод как се ползва? За лечение или за изясняване на някакви отношения или е по принцип превенция, избягване на някакви конфликти в тази семейна система? Значи, аз сега, след 10 на дни тук в Ямбол, ще вода група за семейни констелации. Тази работа може да се използва за изследване, или както вие го наричате, за превенция. Не може да я използваме като това да видим какво всъщност се случва в семейството. Това е едното ниво на работа. Обикновено това, което хората виждат, много често са много изненадани от това, което виждат, защото виждат и откриват връзки, които наистина им помагат. Оказва се, че това са неща, които работят за тях, но които в ежедневието, с начина, с стереотипа на възприятие, на отношенията в семейството, това са неща, които не виждаме. Другото нещо, което правят семейните констелации, те търсят това, което ние наричаме реда в системата. Те търсят едно по-хармонично ниво на взаимодействие между членовете на семейството, в системата. Тоест, с други думи, това, което ние можем да направим от една страна е да видим какво се случва в семейството, а от друга страна да предприемем да направим определени интервенции, които в повечето случаи системата ги възприема и стават лесно. И това, което е наистина много интересно, че тези интервенции, които ние правиме в една група, в едно пространство, което е, така се каже, изолирано пространство, едно експериментално пространство, това, което все повече виждам и чувам и от хора, които участват в групите и хора, с които аз работя, че тези неща рефлектират, тези неща дават много добри резултати, когато човек излезе отвънка. И това е част от магията на тази работа. Аз не се наемам да обясня точно как работи и какво точно става в група за семейни констелации. Но имам някои много интересни неща, за които аз просто наистина трябва да кажа. Трябва да кажа с какво мене ме спечели тази работа. Аз като психолог и човек, който се рови 15 години в всякакви възможни алтернативни методи,
подходи към изследване на психиката. Аз мислих, че този метод не може да ме изненада с нещо, кой знае какво. Аз мислих, поне съм се занимавал и с психодрама, мислих, че това ще е нещо подобно на психодрамата. Но имаше някои неща, които много силно ме впечатлиха от самото начало. И го казвам по този начин, понеже това е част от нещото, което почти всеки участник в групата се изненадва и го преживява много силно. Как, например, аз избирам представители за хората от моето семейство и, примерно, избирам вас да представлявате майка ми, при което, когато ви поставям на определеното място, което определям за мястото на майка ми, вие почвате да преживявате определени неща. Почвате да чувствате емоции, да усещате импулси и това, което се оказва е, след това, когато изясняваме ситуацията, говориме, анализираме, мислиме за това, правиме сравнения, казва се, че всъщност това е по някакъв начин енергията, реалната енергия на моята майка. Точно казва се, че по някакъв начин, избирайки ви за представител на моята майка, вие ставате проводник на тази енергия. Аз не знам как това точно се обяснява или аз не се наемам да го обяснявам, но това, което аз съм видял за себе си, че това работи. Тоест, нещото се случва. По някакъв начин представителите влизат в тези роли на хората, които представляват и почват да преживяват реални преживявания. Чувства, да говорят думи, които реалните хора казват, да усещат импулси, които реалните хора усещат. Точно това ли целят тези семейни констелации? Какво точно се постига чрез тях? Не, че го целят това нещо, но това е нещо, което се случва. Това е нещо, което го виждаме във всяка една група, във всяка една констелация. Реално ние виждаме как хора влизат в определени роли и през тях почва да тече друга енергия, нещо, което е различно от техния ежедневен живот, нещо, което е различно от тяхната типична роля в живота им. И всичко това не е нещо, което, как го кажа, е нещо извлечено, теоретизирано, нещо направено, за да изглежда по този начин и да се случи по този начин. Всичко това в началото е било въпрос на много години работа на хора, които са работили с семейните системи, с семейството, с семейната система и са виждали, откривали са, че има определени закономерности в това нещо. И са го виждали в продължение на много години. Всичко това е някакси емпирично много проверено. И от опита просто са изведени определени заключения, определени от натрупания опит дедуктивно са изведени определени принципи. Принципи, които ние наричаме закони на семейната система или закони на движение на семейството. И това са много интересни неща, понеже когато наистина стигнем до тях и ги осмислим, всъщност те ни показват на едно наистина много дълбоко и хармонично ниво на взаимодействие на всички нас в рамките на една система. Говорите за ред, за водещи фигури в семейството, за някаква иерархия. Посредством тези семейни констелации осъществява ли се такъв ред? Става ли ясно, например, кой може да е водещата фигура в едно семейство? И важно ли е това, за да се запази семейството и изобщо да функционира нормално семейната система, за която говорите? Когато аз използвам думата ред, вероятно я използвам в по-различен смисъл, отколкото който вие имате предвид. Също като говоря за иерархия, това също предполага нещо различно от това, кой е водещия в семейството. За да бъде, може би, по-интересно и за зрителите, аз просто искам да ги спомена, просто като принципи, основните закони, които са изведени в работата на семейни констелации. Първият най-важен принцип, може би, това е принципа на принадлежността. И този принцип или закон гласи, че всеки един, без значение какъв е, какви лични характеристики носи, е също и без значение какво е направил и какъв е бил живота му, колко дълго е живял и
Той има право, всеки един има право да принадлежи на системата. Какво имам предвид с това, че всеки има право да принадлежи? Това означава, че всеки трябва да бъде уважен на мястото, което заема. Много често се случва така, че в много семейства има липсващи фигури, има липсващи хора. Хора, за които по една или друга причина не се говори. Примерно хора, които са имали тежка съдба. Примерно хора с психически заболявания, за които хората в семейството не говорят. Или малки деца, които са починали много рано. Естествено, заради болката, свързана с това, родителите не говорят за това. Или друг тип, или други ситуации. Някой извършва някакво тежко престъпление, този човек е отлъчен, за него не се говори вече, все едно го няма. Но това, което се оказва е, че това не е добре. Това не е добре за системата. Това не е добре